Стояна, най-прекрасната жена. Вчера говорих за теб тук на едни млади артисти. Нали, едно такова същество като тебе може ли изобщо да бъде нещо друго, освен най-страхотната българска актриса, млада, прекрасна? Сега, виж тая стена тук на Народния театър. Нали, какво искам да ти кажа с нея? Ти си по-силна и по-вечна от тая стена, нали? Велика и прекрасна, така че, нали, не сме работили по близък контакт, но в крайна сметка винаги сме имали желанието да го направим, така че да си здрава и така с кеф напред, нали?